Днес в компютърната зала на професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии в Пирдоп беше организирано кратко тържество по повод Деня на народните будители. Пред събралите се ученици и преподаватели беше изнесена кратка програма. Учениците Николай Желев, Йоана Колева, Ивон Комитова и Моника Славчева от 8, 10 и 11 клас припомниха факти около живота и делото на Паисий Хилендарски и най-известният му ръкопис «История славяно-българска». Бяха изнесени факти за Деня на будителите и какво е значението на думата «будител» за българската история и българския народ. Заместник-директорът Петя Анева поздрави всички по повод празника и изрази задоволство от добре свършената работа. Тя призова учениците да не забравят своите корени. Събитието завърши с музикален поздрав към всички от възпитаничките на учебното заведение Александра Раева и Божана Стоева.